Билки, добавки и храна. Всяко едно от тези, попадайки в нашия организъм, предизвиква химична реакция и трябва да сме наясно с това. По време на лечението не е разрешено да се приемат хранителни добавки или билки, точно поради факта, че не се знае каква химична реакция ще се предизвика в тялото. Сигурна съм, че първото нещо, което идва на ум на пациента при съобщаването на диагнозата е да пробва именно това. Но смесването на конвенционалната и алтернативната медицина с цел по-добри резултати все още е нещо, което, за съжаление, няма много медицински проучвания. Да не говорим отделно, че това са средства, които се използват безразборно в днешно време, без кръвни изследвания, които да показват дефицити, както и без солидна регулация на производството. Затова има си установени протоколи за работа, които са доказали най-добър ефект при проучванията и изпробването на нещо допълнително си е чисто и просто експеримент и всеки взима сам решението за това как да постъпи. Храната, от друга страна, е горивото на нашия организъм и е изключително важно да я подбираме правилно винаги и още повече при такъв тип лечение. Тя е най-добрата хранителна добавка, която може да се приема. Хубаво е да се търси максимално чиста храна, да се готви в домашни условия и да се разбират основни неща за храненето и за макронутриентите. Както бях споменала, по време на лечението се губи мускулна маса и поради тази причина е изключително важно да даваме на тялото протеин – месо, риба, яйца, тофу, бобови растения, протеинови смутита. Храни богати на антиоксиданти пък се борят с възпаленията и помагат за бързото възстановяване. Това са боровинките, целината, както и тъмнозелените растения, които са богати на фолиева киселина и витамини, като спанак, кел или коприва. Зеленчуци като броколи, карфиол и зеле помагат работата на сърдечно-съдовата система, подобряват храносмилането, детоксикират черния дроб, който трябва да преработи лекарствата и определено се затруднява работата му по време на лечението, а маслото от бял трън е полезно за черния дроб, както и цвеклото. Сьомгата, орехите, лененото семе и чията, както и авокадото, са богати на омега-3 масни киселини и също е хубаво да са част от менюто. Забранен е приема на грейпфрут и жълт кантарион по време на терапиите. Общо взето, списъка може да е много дълъг, но основното, което искам да кажа с тази информация, че е по-добре да се заложи на храненето, отколкото да се търсят допълнителни хапчета, които да си пият. Повече месо и зеленчуци и по-малко въглехидрати. Няма как да не спомена и захарта тук. Минимизирайте употребата й. Не знам дали подхранва раковата клетка, има противоречиви мнения по темата, но определено е по-добре при нужда от нещо сладко да се хапне плод или форми, отколкото пакетиран продукт, съдържащ голямо количество захар в него. Има няколко варианти, да ги наречем за диети, които се борят с рака. Всеки може да прочете повече за тях в интернет. Аз лично съм най-голям привърженик на фастинга и автофагията, която се предизвиква в организма в следствие на него. Но моето мнение е, че е окей да се практикува след успешно приключване на лечението. По време на лечението просто си е допълнителен стрес. Всичко това това знание то ни остава и ни помага за качеството на живот за напред, не само по време на лечението. И освен физическото здраве е важно и психическото и за него ще ви разкажа в последния ми клип.